А три изтребителя МиГ-29 ще прелетят над градовете Пловдив и София в Деня на храбростта и празник на българската армия. Те ще излетят от летище Пловдив. Сега оттам включваме Илиан Велков с повече подробности. Илиана, здравей! Христос Воскрес! Воистина Воскрес, Лора, и честит празник. Намирам се на летище Пловдив. От тук ще излетят изтребителите. Три изтребителя МиГ-29 на авиобаза Граф Игнатиево, която в момента се помещава тук, тъй като е в процес на модернизация. А до нас е майор Димитър Матексов, командир на изтребителна авиационна ескадрила. Честит празник! Доброто на всички! Честит празник на всички българи! Какво означава за вас празника на българската армия и Деня на храбростта? За нас това, освен християнски празник, български изключителен празник за българската армия, всеки знае, че това е много такъв специален ден за нас и ние с чест го празнуваме този празник. Наистина това е за нас голям ден. Какви са задачите, които ще изпълнят пилотите за деня? Днес ще изпълним, така да се каже, един въздушен поздрав над град София, което представлява един полет в група, в формация Клин. И ще минем, ще поздравим всички българи, които ще ни гледат от трибуните на центъра на София. Какво ви мотивира да работите в армията? Нашата професия е интересна, предизвикателна, в крайна сметка, и всички хора, с които работим, е изключително удоволствие да се работи с тях. Благодаря на всички. Имате ли нужда от нова летателна техника? Днес е повод да говорим за това. Разбира се, че имаме нужда. В крайна сметка, нашите изтребители не са първа младост, но с нетърпение очакваме нови самолети, така че да се надяваме на едно хубаво бъдеще за авиацията. Каква подготовка е необходима за един такъв полет, който ще мине над градски условия? Ще прелетите над Пловдив, над София? Полетът е малко по-специален. Да, рядко изпълняваме такива полети, да кажем, въобще над градски райони, но е специален поради това, че градската среда е специфична, може да има най-различни фактори, които да попречат на изпълнението на задачата, така че се изисква сериозна подготовка и така доста летателен опит. А каква е същността на мисията по охрана на въздушното пространство и как се носи бойно дежурство, което носите на практика от тук, от летище Пловдив? Да, задачата е специална и се изпълнява нон-стоп 24 часа, 7 дни в седмицата, така че тя по същността си представлява двойка изтребители, които са в 15-минутна готовност и са готови да отреагират на всеки нарушител в нашето въздушно пространство. И ние сме готови да го охраняваме като едни въздушни бойци. И последен въпрос, какво е същото да се част от този празник и от тези полети и какво е същото да се лети на изтребител, тъй като малко хора имат тази възможност? Изключително е чувството. Работата е страшно интересна и предизвикателна. И благодаря на всички, които ни подкрепят, за да има тази авиация и българската армия. Благодаря ви. Честит празник още веднъж. Тук изтребителите ще излетят след по-малко час, а ние ще ви направим съпричастни с празника. Това от тук. Да, ще разкажем на живо и ще покажем. Благодаря ти, Илиана, за това включване. Още веднъж честит празник.